името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Още един. Воскресе! Пред по земята, без най-благата, не се разнесе, Христос воскресе! Вечна вяра, любовесняра, света донесе, Христос воскресе! За род човешки, бой на смешки, твърдост понесе, Христос воскресе! И на Голгота, той си живота, жертва пренесе, Христос воскресе! Слава му сияйна, вечна, безкрайна, пред се разнесе, Христос воскресе!
това настроение да е винаги с нас, но да не забравяме, че тази радост, повода за тази радост е нашият небесен закрил Свети Николай, Мирликийски чудотворец. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Аз искам да кажа на всички вас, който има възможност, може да заповяда на 18 от 10 часа в читалището. Ще направим редовния ни концерт, който посвещаваме на светите братя Кирил и Методий. Ако имате възможност, заповядайте да гледате, ще има и още танци. И другите деца ще участват. Благодарим ви. Заповядайте на 18 в 10 часа читалището.